Здравейте! Днес ще ви покажем как да инсталирате CSIP Simple на LG GT 540 Optimus. Влизате в Android Market. Избирате търсене. Изписвате името на програмата. И давате инсталирай. След като програмата се изтегли, я стартирате. Изчаквате да се свалят някои обновления. Избирате продължи. Оставяте по подразбиране избраните опции интегриране с Android и винаги достъпен. Давате запазване. След това избирате добавяне на профил. Избирате Planet Phone. Въвеждате потребителското си име и парола. И му давате запазване. Програмата се регистрира и светва в зелено. След това давате връщане назад. Избирате меню. Избирате настройки. От тук влизате в мултимедия. По подразбиране трябва да са включени опциите намаляване на ехо и откриване на глас. След това избирате кодировки и трябва да ги подредите последния начин. SPIX 8 и SPIX 16 ги слагате съответно на първо и второ място. На трето място GSM. Другите ги деактивирате.
като натискате и задържате върху тях. Включете и ILBC 8 кГц, като натиснете на него и го активирате. След това давате връщане назад. Идвате в мрежа. И тук можете да настроите как да се използва програмата за входящи повиквания. Дали през Wi-Fi, 3G, GPRS, съответно и за изходящите повиквания, като по подразбиране е включена през Wi-Fi. Давате връщане назад. И избирате номер. Благодарим ви, че избрахте Planet Phone. Моля ви, чакайте обаждането на оператора. Програмата можете да я ползвате и директно от менюто за избиране на номера на телефона. Като след като изберете номер, ще имате избор дали разговорът да се проведе използвайки Planet Phone или директно през мобилния ви оператор.